До 2002 година Южна Корея имаше статута на онези отбори, които просто запълват бройката на световното първенство. Точно тази година обаче тигрите от Азия показаха зъби на Мондиала пред собствена публика и достигнаха до топ 4. От тогава всеки се съобразява с корейците. Макар и сегашния състав да е далеч от класата на тогавашния. А може и да не е толкова далеч, просто корейските футболисти са по-малко познати в Европа, с някои изключения като нападателят на Тотнъм Хьонг Мин Сон. И още няколко играча от Висшата лига на Англия. И все пак, всеки един от съперниците на корейците в групата, в това число и Германия, ще трябва да внимава с тези коварни азиатци, които се славят с изключителната си борбеност и мълниеносни контратаки. Силните си страни показаха в контролата с Хондурас преди няколко дни, която спечелиха с 2-0. Треньор на корейците е Шин Тай Йонг, който поет има миналата година. Преди това той е водил и младежките формации на Южна Корея. Млад треньор с много хъс и амбиция, които предава и на играчите. Така че, германци, шведи и мексиканци, внимавайте с тези тигри, които могат да захапят всеки във всеки момент. Корейците не бяха от най-убедителните в квалификациите за Мондиала в Русия, за който се класираха в последния кръг. Имаше и силни моменти като победите срещу преки конкуренти Сирия и Узбекистан, но слабите също бяха на лице. Показателното е, че далеч от дома тигрите се превръщаха в кротки котенца и не успяха да запишат нито един успех. Тима отбеляза най-много голове от всички отбори в своята група, дори от лидера Иран. Но на моменти защитата беше като разпасана команда и оттам дойдоха проблемите пред треньора Шин Тай Йонг. Южна Корея взе директна квота за Мондиала, завършвайки на второто място в група с 4 успеха, 3 загуби и също толкова равенства. Но целта беше изпълнена. Южнокорейският флаг ще се вее на 10-то световно първенство. Първото участие на тима на световни финали беше през 1954 година в Швейцария, когато допуска поражения и в двата си мача. И то какви само. Общата голова разлика е 0-16. Следва 32 годишно чакане, докато тигрите отново си подадат носа от тревата. Южна Корея се класира за втори път на Мондиал в Мексико през 86-та, където печели първата си точка и познайте срещу кого – България. Мача в Пуебла завършва 1-1. Корейците обаче отпадат групата, като повтарят упражнението и в следващите си три поредни участия. Така идва лятото на 2002, което със сигурност всеки кореец ще помни. Тима е домакин на Мондиала заедно с Япония. Всички очакват ново сгромолясване в група с Португалия, Полша и САЩ. Но става точно обратното. Домакините оглавяват групата с две победи и едно равенство. Тук е и първият успех на Южна Корея на световни финали. Тигрите обаче не се задоволяват само с тази плячка. На осми на финала разкъсват Италия след продължение, а после идва ред и на Испания. Едва на полуфинала тимът е окрутен от Германия и приспан от Турция в мача за третото място. Още един път корейците успяват да прескочат груповата фаза през 2010-та в Южна Африка. Южна Корея е и двукратен шампион в Купата на Азия, както и четирикратен финалист. Надали някой се съмнява, коя е звездата блестяща най-ярко в отбора. Това е нападателят на Тотнъм Хьон Мин Сон, който направи много силен сезон с екипа на шпорите. Най-свирепият тигър има 20 гола в 63 мача за своята родина. Именно той е голямата надежда на Южна Корея за по-дълъг престой в Русия със своята бързина и гол в нюх. Мисля, че ще си останат в групата. Смятам, че фаворитите тук ще бъдат Германия и Мексико. Да.